Здравейте! Представям ви Brandfluencers, новият уникален видеоформат, в който лидерите напускат зоната си на комфорт, а екипите говорят с гласа, който обикновенно не чуваме. Запознайте се с новото лице на работодателската марка. Смело, различно, истинско. Първите ми гости са абсолютен пример за казаното до тук. Те помагат на компаниите да постигат повече с това, което вече имат. Те не са поредните консултанти, които ви карат да правите повече. Те ви помагат да се справяте по-добре. Система съществува за компании, които са готови да спрат да преследват сложността и да започнат да разкриват това, което вече работи. Те са истински брандфлуенсъри. Марина, къде отиваме сега? Отиваме да вземем децата, Ева, и след това заедно с децата отиваме към мое любимо място за работа. Смайли, те си играят, аз си работя. Звучи като много приятен работен ден. Всеки работен ден ми е много различен, честно казано. Работя откъдето се сетиш. Само не и от стандартно работно място. Нашата компания няма офис, между другото, и съм обещала, че няма и да има офис. Пък и ние правим доста креативни неща. Важно е да имаме отворено съзнание и да сме отпочинали, да се чувстваме добре. Ако сега започваш от нулата, кое би изградила първо? Процес, култура или история? Ами аз започнах от нулата преди малко повече от година, така че скоро. Първо беше историята, но не написаната история, ами преживяната история. После дойде културата. Културата е онова, в което вярвам. И накрая процесите, за да не ми пречат, защото процесите не са нито нещо. Разкажи ми за момент, в който пое риск и той се отплати или пък не се отплати. Поех риск, когато напуснах корпоративния свят. Нали знаеш, онзи комфорт на голямата заплата, служебната кола, годишните бонуси, комфортния офис. Е комфорт, от който не е лесно да се откажеш. Аз обаче съм супер щастлива, че се отказах и си построих един съвсем различен начин на работа, на живот. Да, този риск определено си заслужаваше. Това ли е голямата промяна, която водиш днес? И защо сега? Много са промените, които водя, но знаеш, като че ли най-голямата и преди всяко друго нещо е промяната към така наречения минимализъм. Тоест как да правим по-малко, да постигаме повече, как да се освободим от всичко излишно, което всъщност ни пречи да даваме най-добрия резултат от себе си и в работата. Това нещо важи с пълна сила, както в личния ни живот, така и в компаниите ни. А кой принцип не жертваш, дори когато е по-трудно или по-скъпо? Да спя спокойно. Не мога да излъжа, не мога да подведа, не мога да открадна, не мога да направя нещо такова, което ще ме накара да не спя спокойно, защото тогава нищо друго няма да има значение. Как измерваш ефекта от културата и работодателската марка отвъд лайковете? За някои компании е много трудно да приемат своите звезди, своите рок-звезди. Наскоро направихме Disrupt Rockstars, така че мога и по този начин да го кажа. Как се отнасят със своите звезди? Дават ли им пространство да бъдат звезди? Как ги посрещат? Как ги изпращат? Всяка може да направи хубав онбординг, всяка може да направи хубава кампания за работодателска марка, всяка може да направи някои добри инициативи или хубави проекти, но това не е лесно. Дай ми история от първо лице, момент, в който служител те опроверга и промени мнението ти. Никога няма да забравя един случай. Моя саксесор или човек, който бях посочила за моята позиция преди години, беше и моя добра приятелка. Работихме изключително добре заедно и всъщност в един прекрасен момент напусна заради мен. Аз се бях побъркала. Това е един момент, който ме научи на изключително много. Всъщност, докато се научиш да си наистина добър лидер, правиш много грешки. Окей, обаче ти говориш за твоите грешки, за твоята компания. Кажи ми на какво обаче обучаваш компаниите, с които работиш, тези, които ти се доверяват като консултант, като обучител? То искам да накарам компаниите да работят по-добре с хората, които имат, с екипите, които имат, с ресурса, който вече съществува вътре при тях. Правят нещата по-възможни за хората. Това е най-важното. Това е, което искам да постигна в работата си с всяка една компания. А екипа си на какво учиш? На същото. И вярвам, че има абсолютна синхроничност между това, което говорим и това, което живеем. Рос, имаме ни 3 изненадващи въпроса към теб, които са зададени от Симона. Мери,
първият ми въпрос към теб е: ако този екип беше книга, какво би било нейното заглавие? Една от любимите ми книги ще кажа. Човека в търсене на смисъл. Търсим смисъл и в това, което сме ние като организация, като компания. Вярвам, че сме го намерили. Търсим смисъл и в хората и организациите, с които работим. Вярвам, че е правилният отговор, Мони. Ако трябва да обясниш на едно дете какво правим в система, как би го описала в 3 изречения? Това е ужасно труден въпрос. Ще го кажа в едно. Правим така, че компаниите да работят по-добре. Как ти се променило усещането за успех, откакто я има система? Успеха вече меря по друг начин. Не го меря с награди и сцени и пари, бонуси. Успеха вече меря с как заспивам вечер, в какво настроение се събуждам сутрин, имам ли време за съпруга ми, за децата ми, имам ли време за себе си. Така че изобщо дефиницията ми за успех много се промени и трябва да ти кажа, че много ми харесва. Мария, кажи ми един антисъвет този път. Какво да не правят компаниите в Employer Branding през 26-та? Това е лесно. Да не говорят неща, които не живеят. Дори да пише нещо на стената, ако не го живеят, ако не го вярват, ако не го проповядват, по-добре да го махнат от стената, отколкото да се правят, че го има. Това ли е най-голямото клише в Employer Branding, което срещаш или? Най-голямото клише, нещо ми става като го чуя, е: ние сме едно семейство. Семейството е светиня. Работата е работа, компанията е компания. Не биха могли да се сравняват едно с друго. Още повече, че ако в компанията се държим така, все едно сме едно семейство, то нещо във взаимоотношенията е объркано. Там сме партньори, там сме равни. Довърши изречението за твоя екип Born to Challenge, Build to Change. Мога ли малко да го променя? Born to Disrupt, Build to Change. Всъщност дизръптваме нещата, които смятаме, че не работят достатъчно добре, за да можем на тях да изградим нови. Такива, които да бъдат следващото поколение. Дай ми определение според теб за брандфлуенсър. Толкова интересен човек, че може да ти повлияе в позитивна посока, без да трябва да настоява. Просто ти го искаш. Той просто ти влияе. Тоест ти. Добре. Чест е да ме наричаш така. Как разбра, че система е твоето място? Когато имам луда идея и вместо да чуя тишина, чувам: давай, действаме. Ако можеш да промениш една малка бариера в работата, коя е тя и как би я променила? При нас бариери не мисля, че има, въпреки че може би ретроградния Меркурий, дали се брои? Кои са 3 неписани правила на вашия екип? Открита комуникация, активно слушане и активно почиване. Кога за последно твоят мениджър ти каза "не знам"? Наскоро стаята ти изчезна, падна и случва се, но пък ChatGPT помогна с всичко. Разкажи ми за един инструмент или процес, който реално ти спестява време всяка седмица. ChatGPT е най-добрият ми колега и най-добрият ми приятел. Ето тук, директно даже си го питах какво ми каза. Помага ми като филтър, спаринг партньор, като организатор и като навигатор. По негови думи ми спестява около 30 часа седмично. Вау! По твои думи? По мои безброй нерви. Какво ти харесва най-много в работата ти? Може би това, че няма еднакви дни, ми харесва най-много. А най-малко? Понякога и това не е от най-приятните неща. Ако беше CEO за един ден, какво би променила незабавно? При нас в система мисля, че е абсолютно нищо. На други места бих се вслушала в хората и не бих правила оперативни неща. Какво за теб е силна работодателска марка с 2 думи? Да кажа името на компанията веднага след моето име с гордост и с радост. Истинска и зареждаща.
Какво иска Gen Z от работодателите? 3 думи. Смисъл, свобода и забавление. Активно слушане, подпомагане и смелост. От какво милениалите са най-разочаровани? От шефове, които искат иновации, но одобряват с печат. Не знам, може би фалшивото work-life balance. Какво мериш всеки месец задължително? Килограмите си, прочетените книги, семейните екскурзии и успешните проекти. Емоции. Истина ли мит културата е работа само на HR? Абсолютен мит. Ако беше работа на HR, щеше да бъде политика, а не култура. От всякъде е мит. На всички е. ChatGPT или Google Search? Какво беше Google? Наистина ли ме питаш? Как би обяснил разликата между Gen Z и милениалите само с 3 думи? Gen Z искам го сега веднага, милениалите твърде дълго чакахме. Бързи, безстрашни и нетърпеливи. Кое е едно нещо, което би премахнало корпоративната култура за винаги? Тихия вампир, безсмислените срещи. Кръговата комуникация. Коя дума описва най-добре Gen Z на работа? Allergic to bullshit. Смели. А коя е думата, определяща милениалите в офиса? The best. Може би резилиент. Ако трябва да дадеш един съвет на работодател за задържане на младите, какъв ще е? Вслушвайте се в тях без предразсъдъци. Слушайте, действайте и бъдете себе си. Employer брандинга е по-важен за кандидатите или за служителите? За работодателя. Без него няма как да има качествен екип. За служителите то е тяхно огледало, но за работодателите също. Gen Z амбициозни или нереалистични? Те правят това, което ние не се осмелихме да направим, така че по-малко и от двете. Може би и двете по-скоро. По-силен мотиватор – признание или заплата? Заплатата не може да бъде мотиватор, но може да бъде много силен демотиватор. Признание. Кое е по-трудно да привлечеш или да задържиш талант? 100% да задържиш особено дълго време и ангажиран човек. Да задържиш със сигурност. Ако културата ти беше песен, рок или джаз? Категоричен рок. Рок. Коя песен би била? Ще е нещо на AC/DC. Може би нещо на Металика. Какво е Мони за теб? Моя Wi-Fi. Когато е там, всичко е свързано. Какво е Мария за теб? Вдъхновение, дизраптор и нещо, което видях буквално преди да седнем. Two Souls, One Energy. Сега, може би тук е идеалният момент да кажа на теб и на аудиторията, че ти си големият виновник, ако мога така да кажа, Brandfluencers да съществува. Ти си големия виновник Brandfluencers да съществува. Аз просто съм била правилното време на правилното място, за да те попитам по правилния начин, не всъщност какво ти се прави. Със сигурност не ми се застава пред камерата. Ти беше човека, който така посъветваме. Не е интересно, ако малко не излезеш от зоната на комфорт, нали, да се разберем. Born to challenge, ти го каза. Ние затова челенджваме лидерите в момента да излязат от зоната си на комфорт и да покажат компаниите си такива, каквито всъщност са, а не такива, каквито... Страхотна инициатива. И аз ти пожелавам искрено успех в тази инициатива. Има няколко компании, които много бих искала да видя тук, т.е. бих искала да видя двойката CEO или някой от C-level екипа с човек, който работи в компанията, но мога да си позволя да започна с провокация към компания UKG, която много харесвам, много ми се иска да чуя малко повече за нея. Така че това е моята първа провокация.